Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво ще видите в предаването днес. Как се отразяват новите ограничителни мерки на хората, бизнеса, личните лекари и лабораториите? След наш репортаж за улица без изход, изход се намери и събориха незаконна подпорна стена. Нови контейнери за разделно събиране на боклук в Русе. По традиция поглеждаме към местата, до които отиваме днес, чрез нашите кореспонденти и репортери по места. Днес предаваме наживо от Бургас, Варна, Горна Оряховица, Благоевград. Виждате и нашите хора, Давид Сукнаров, Нивелина Няголова, Мирела Дончева, Слави Илиев. Здравейте, колеги! И Бургас вече бележи рекорд по новозаразени с COVID-19 за последното денонощие. Включваме на живо Давид Сукнаров, за да ни запознае по-детайлно с ситуацията в града. Давид, здравей! Здравейте! Въпреки, че Бургас вече е на четвърто място по новозаразени за последното денонощие сред областните градове у нас, мога да кажа, че паника сред хората към момента все още няма. И както може да се уверите, зад мен повечето хора тук не носят маски на открито. В момента няма чак толкова много хора, но ние бяхме тук и по обедните часове, когато струпването беше доста по-сериозно. Искам да ви кажа, че прави впечатление, че по-възрастните хора, тези, които са в по-рисковата група, носят маски. Дори ще ви дам пример с две жени, приятелки, които са на улицата, говорят помежду си, но спазват дистанция. Не същото обаче мога да кажа за тинейджерите, които, както знаете, често са на групички, но нито носят маски, нито се опитват да спазват някаква дистанция. Но относно мерките, по-сериозни такива няма да има тук в Бургас, освен на тези, които са включени в заповедта на здравният министър, които влизат в сила от утре. Има достатъчно болнични легла тук в Бургас, но проблемът с медицинският персонал остава. Именно заради това има нова мярка с разкриването на така наречените буферни центрове в бургаски болници. Целта е, ако пациент с симптоми на коронавирус потърси лекарска помощ, той да бъде прегледан в тези центрове, така че лекарят, който е вътре, да прецени дали пациентът има нужда от болнично лечение или ще се възстановява в къщи. По този начин се реорганизира струпването и заемането на много болнични легла по спешност. А ние днес проверихме един от тези центрове, които започна да функционира пълноценно от тази сутрин. И повече за мерките и за ситуацията около коронавирусът в Бургас, вижте в репортажа, който подготвихме. Тази линейка кара възрастен мъж с симптоми на COVID-19. Човекът се почувствал зле и потърсил медицинска помощ. От дома му пациентът е откаран за преглед във втория център за диагностика на COVID-19, който е обособен в спешния център за деца на Бургаската болница. От тази сутрин струпване на линейки с COVID-пациенти вече няма. Малко по-облегчено, да. Мога да кажа, защото си ги водим, оставяме ги и си тръгваме. Иначе се струпвахме по 4-5 линейки и така. С чакане до половин час, един час е имало чакане. Като заработят и другите центрове, мисля, че ще е по-облегчено. Колко, да. Колко според вас центъра са нужни за Бургас, така че да работят? Не мога да кажа, не мога, но поне един не е достатъчен. Днес е и последният присъствен учебен ден за бургаските гимназии. Преподаватели обаче не одобряват мярката. Директори, учители, ученици, положихме неимоверни усилия да спазим абсолютно всички мерки, които ни бяха наложени. Повярвайте ми, в много гимназии в Бургас мерките се спазват, ред и дисциплина има. Сега според мен няма кой да въведе и кой да отговаря за този ред и за тази дисциплина. Но по кафета, по молове, по заведения
мисля, че родителите вече трябва да поемат отговорност. Там това няма да бъде така, гарантираме. Учениците също не искат да затварят училищата. Изпитват затруднения с дистанционното обучение, а и те са на мнение, че мерките по коридорите и класните стаи се спазват. Материала може по-лесно да се възприеме, когато директно учителя го преподава. Ако нещо не разбираш, идва ти обяснява на място. Показва ти къде имаш грешки, докато вкъщи някакси се губи социалните контакти с учителите, с твоите съученици. Някакси е по-приятно да сме в присъствена среда и след като се спазват мерките за сигурност като маски, дезинфектанти, не мисля, че има проблем да сме присъствено. Бургазлии одобряват мерките, които влизат в сила от утре, най-вече за затварянето на барове и дискотеки. Абсолютно. Всяка една държава в Европа ги предприете мерки. Мисля, че и тук е време да... Вие лично посещавате или такива заведения ще ви... Да, посещавам, но ще се огранича. Значи, като се каже нещо, се спазва. Но много по-рано училищата трябваше да са онлайн. Абсолютно всички заведения трябваше да се затворят, да се избегне този бум, който е в момента. Смятате ли, че са огнище на заразата такива места? Да. Удачна е мярката според вас? Удачна е, да. Има ли нещо от мерките, което на вас не ви харесва? На никой не му е приятно да се седи по цял ден вкъщи и да няма правата, които си има по принцип, но това се изисква в момента. За мен е важно да се спазват. За китариста Дилян обаче мярката с затварянето на барове и дискотеки не е толкова удачна, именно защото той работи в нощен клуб. Мисля, че заведенията може да останат отворени, но просто да се спазват ограниченията вътре. Нали? Просто да се съберат по-малко хора, да стоят на някакво разстояние, но не да се затварят, защото това допринася до хаос на шефовете на заведенията и има найеми заплащане, много неща и това за мен е, особено за нощни клубове, за мен е много зле. В това заведение, което работиш, спазват ли се мерките? Ами спазват се, да, но вече от днеска изцяло затваря и да, да. Под въпрос е и празникът на Бургас Николден. Ако ситуацията около вируса не се подобри, за първи път няма да има оживление на площадите и празненства на Николден в Бургас. И само да допълня, че през последните дни има съставени около 15 акта за нарушаване на мерките. От утре органите на реда още повече ще следят дали се спазват и новите мерки. Благодаря ти. Давид Сокнаров се включи на живо от Бургас. Сега продължаваме към Благоевград, който все още е в червената зона с най-много заболели за последното денонощие. От днес града влизат сила и новите мерки. Заведенията, ресторантите и кафенетата ще работят само до 9 вечерта. Нощните клубове остават затворени до 10 ноември, поне. Как се отразява това на музикантите и изобщо на хората от бранша, разказват Ирина Николова и Димитър Бълджиев. С около 70% са намалели клиентите в заведенията в Благоевград само за последния месец. Очаква се броят на посетителите да падне още заради ранния час, който трябва да затварят. Това 9 часа категорично ще съсипе втората смяна. Няма да има нужда от втора смяна, защото тя започва в 7:30 и по принцип свършва в 11. Говоря като клиентопоток. В случая 9 часа ще ги откаже да излизат. Ресторантьорите очакват държавата да ги подкрепи, защото в противен случай ще им се наложи да съкращават персонал или да обявят фалити. Категорично ще се стигне до намаляне на персонала, до намаляне на работната заплата, макар че то вече няма накъде. Ние сме се свили до безобразие. Мерките засягат не само собствениците на заведения, а и техните служители. Сред тях е и Анелия Никова, която от 25 години се занимава с музика. Преди време се прибира от чужбина, за да работи и живее отново в родния си Благоевград. В момента учи медицина, съчетавайки работата като певица в пиано бар и акушерка в столична клиника за репродуктивни проблеми. Раздвоена е между риска от заразяване с вируса и мерките, които затварят заведения и обричат нея и хората на изкуството на глад. Добре, чудесно, до 9 часа вечерта хората имат право да се хранят в момента навън и след това в 9 часа и една минути идва коронавируса. За мен това е странно. За мен това е убийство. Всъщност, за мен това е абсолютно целенасочено убийство на целия бизнес. Много от колегите на Анелия нямат странични доходи, с които да се издържат, докато заведенията са затворени.
в моята работа като музикант това захранва другото. Тоест аз в момента спонсорирам моята работа като медицинско лице с изкараното до тук като музикант. Много от музикантите са изправени пред проблема, че или са работили без договори, или са осигурявани на 4 часа. Повече от 4 часа е невъзможно ние артистите да работим. Всъщност чисто физически е невъзможно и все пак ние се уморяваме и все пак гласът е мускул и все пак няма как да бъдем до безкрай. Това е невъзможно. Ако ситуацията се задълбочи и мерките продължат, много от хората на изкуството ще трябва да потърсят спасение и препитание в други сфери. Ще видите как музиканти, артисти и хора, трудили се цял живот и полагали неимоверни усилия и учили и давали сърцето си и душата си, ще видите как изкуството умира и как тези хора най-вероятно ще се включват в почистването на улиците на града, как тези хора най-вероятно ще трябва да работят нещо, което тъжно ми е, не знам. Чувствам се зле. Музиката е голямата страст и мечта на Анелия, но тя ще продължи да работи като акушерка, очаквайки времето, когато отново ще се изправи на сцената пред своята публика. Шоу бизнесът има нужда от публика, факт, и това е един от браншовете, които най-много страда в подобна криза и изолация. Но какво да се прави, обстоятелствата го налагат, ще трябва да се адаптираме и да оцелеем. А от сдружението на семейните лекари във Варна искат да има изнесени кабинети, в които да се издават направления за PCR тестове. Според тях смесването на потоци от пациенти носи големи рискове от разпространение на заразата. Още по тази тема сега ще ни каже Нивелина Няголова, която е в кабинета на един варненски общо практикуващ лекар. Здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. Ние се намираме в един не много голям медицински център във Варна. Както виждате, тук има няколко лекарски практики, стоматолог, кардиологичен кабинет, има и два кабинета на общо практикуващи лекари. Помещението тук, не знам дали можете да добиете представа, но е не повече от 8 квадратни метра. Тук, когато се съберат пациентите на тези четирима лекари, наистина може да бъде много неприятно. Такава е ситуацията и в ДКЦ-тата, където също няма много място за пациентите и е абсолютно трудно да се спазва тази дистанция между тях. Как се работи в такава ситуация? Сега ще си говорим с доктор Каролина Златева, която е общо практикуващ лекар. Кажете ми, как минава един ваш работен ден? Вие имате страшно много пациенти. Как успявате да се справите и имате ли вече пациенти с COVID? Добър вечер. Имаме пациенти с COVID. Много е напрегната работата. Много е натоварен денят. Много пациенти се събират с най-различни проблеми пред кабинета и ние сме принудени да се опитаме да ги разделим като потоци, да не се смесват остро заразни болни с хронично болни, за да можем да им опазим както тяхното здраве, така и нашето и на колектива тук, с който работим. Как процедирате с тези, които имат симптоми на COVID? Тези, които имат симптоми на грип, грипоподобни състояния, на стинка, както повечето пациенти се изказват, ние държим да ни се обаждат първо по телефона. Значи, имайки някакви симптоми, длъжни са първо да се отидат вкъщи, второ да се обадят на личния си лекар и трето да слушат, нали, това, което им ги съветва самия личен лекар. Повечето пациенти са дисциплинирани и слушат. Това ни дава възможност ние да отделим тези, които са със остри заболявания от чакалнята и от кабинета, за да можем да окажем нужното внимание на останалите пациенти, защото трябва да ви кажа, че ние водим детска консултация на децата от 0 година до 18 години. Правим профилактични прегледи на пациентите над 18 години. Водим диспансерно наблюдение на хронично болните пациенти, на такива с хипертония и други сърдечни заболявания, хипотиреоидоза, захарен диабет. Именно, и така. Точно тук е много опасно така, смесването на потоците. Много опасно. Освен това има пациенти с други проблеми. Има с чупвания, нали, с болни, изписани от болници и така нататък. На тях също трябва да се окаже нужното внимание. И поради това е много важно да бъдат разделени потоците. Сега, вие искате да бъдат направени такива изнесени кабинети, където да се издават направления или пък да се правят направо PCR тестове. Как го виждате това? Къде биха могли да бъдат тези кабинети и може ли изобщо да се случи? И имахме желание да се разкрият 2-3 такива
COVID кабинети, където пациенти с такива симптоми или подобни симптоми да могат да бъдат прегледани и да бъде направен PCR тест. Защото PCR тест е единствения, който може в момента да покаже един пациент с COVID ли или не, а оттам следва карантина, изолиране вкъщи и предпазване на останалите пациенти, колеги и хора, с които работят тези болни пациенти, да бъдат предпазвани от заболяването. Какво имахме предвид? В града, във Варна, се разкрие примерно към инфекционна клиника, към консултативния кабинет или към спешна помощ. Там също един консултативен кабинет, където да имат възможност колегите, които ще преглеждат, да могат да пуснат и PCR, да могат да направят и рентгенова снимка или при възможност, за да може да се отбремени кабинета от към остри заболявания, да запазим останалите. Така, вие проведохте ли някакви разговори и имаше ли някакъв отговор? От нашето сдружение на общо практикуващите лекари във Варна, още май месец, имахме желание да осъществим среща с представител на РЗИ на общината и да говорим по този въпрос и да търсим някакво решение. Но, за съжаление, не стигнахме до съгласие и до някакво решение на такъв проблем. Сега се налага вие да абсолютно всеки един ваш пациент, независимо от неговите симптоми, да минава през кабинета. Какво ще се случи, ако някой от личните лекари излезе положителен на COVID, ако вие, не дай Боже, сте положителни? Какво се случва с вашите пациенти? Много тежък проблем за решаване. Защото практиките са големи, поради това, че лечащите лекари намаляват. Колегите са много натоварени, както и аз, така че е много трудно някой да поеме практиката на колегата, който е болен. Трябва да се търси решение по въпроса. Мисля, че има така дебат между Управителния съвет на Националното сдружение и Здравната каса, да има някакъв начин пациенти на болен от COVID колега да бъдат преглеждани или да им бъдат издавани тези рецепти по здравна каса на хронично болните от други колеги. Така или иначе още няма финализиране и решение на този проблем, но трябва да се търси, защото за напред тази пандемия се разраства и никой не е застрахован, че ще остане здрав. Добре, аз ви благодаря. Наистина оказва се, че проблемите за още практикуващите лекари са много. Предстои те да бъдат обсъдени и евентуално да се вземе някакво решение. Благодаря ти, Нивелина. След малко още по темата. А ето какво още ще видите до 6. Най-красивата градинка пред блок намира се във Варна. Пловдив изготвят национално меню, което ще събере богатството на българската кухня. Защо един актьор от Видин репетира в запустяла гара? Сега поглед към Русенско в контекста на COVID-кризата. За последното денонощие са регистрирани 97 нови случая на коронавируса. Пак рекорд. 95 души са в болница, а 432 са в домашна изолация. За съжаление има и двама починали. Как се справят в усложнената обстановка хората в Русенската болница и в клиничната лаборатория? Репортаж на Виолета Никифорова. За пореден ден в Русе расте броят на новите случаи на заразени с COVID-19. Затова днес ви срещаме с първата доброволка в една от частните университетски болници в града, както и с лекар, който се занимава с PCR изследвания. Запознайте се с Теодора, първата доброволка на един от входните пунктове на университетска клиника в Русе. Какво ви мотивира да се включите като първата доброволка? Всеки трябва да дава пример със своите постъпки и мисля, че началото е дадено. Дано има много повече хора, които да дойдат и да помагат с каквото могат. Трябва да мерим температурата, да даваме дезинфектант, да опътваме хората. Какви хора застават срещу вас? Срещаме всякакви хора, които искат да влезнат, да видят близки. Хората възприемат ли сериозно опасността или се сблъсквате по-скоро с обратното? Има и от двата типа. За момента според мен е 50 на 50. Не се ли страхувате за себе си? Ами страхувам се за близките си, не за себе си, но мисля, че се взети предпазни достатъчно средства и че всичко ще е наред. Какво бихте искали да кажете на всички, които се колебаят, но изпитват нужда или съпричастност да помогнат? Ами, давайте, не е страшно и не боли.
Доктор Розина Мирчева има дългогодишен опит като лекар и като управител на клинична лаборатория. Ни изглеждат много добре нещата. Много са се увеличили бройките за Руса и региона. Почти 5 пъти увеличението в сравнение с месец септември. А за последните няколко дни почти половината от пробите, които изследваме, те са над 2000, са положителни. Дали те са се заразили поради неспазване на препоръките или по някаква друга причина, аз не мога да кажа. Да, сигурно има значение и това, че не спазваме, че не носим маски или то не както трябва ги носим. Има и хора, които даже дори не вярват все още, че има такъв вирус. В момента имаме запас около един месец, нали, да работим в този темп, в който в момента работим. Тази лаборатория е единствената в Русе, която прави PCR тестове. Затова всички се надяват тя да не излиза извън строя. Имаме 3 екипа, които работят и се сменят на всяка седмица, за да не са непрекъснато в тази среда. Имаме и един мобилен екип. Самите проби се изследват не от лаборанти, а от високо квалифицирани специалисти. Това са молекулярни биолози, вирусолози и микробиолози, които ние имаме. И затова сме и авторизирана лаборатория от Министерството. Апаратурата, която имаме, която позволява на час да се обработват около 100-150 проби. Надеждите ни са утрешните данни да са по-малко стряскащи. А ние, естествено, ще продължим да ви информираме. Ограничителните мерки заради вируса важат и за пазарите. И спазването им ще се следи строго. Мирела Дончева предава на живо от Централния пазар в Горна Оряховица. Мирела, здравей! Здравейте, намираме се на Централния зеленчуков пазар в Горна Оряховица, както и сами ще видите сега. Тук работата на търговците се осъществява при стриктно спазване на противоепидемичните правила. Виждате тази лента, която в момента оператора ви показва, разделя хората, които преминават тук на отделни потоци. Осигурени са и указателни табели, които напомнят на хората за спазването на социална дистанция. Виждате, неколкократно всеки ден се извършва и щателна дезинфекция около сергиите, на които търговците продават своята стока. Какво още обаче е взето като мерки срещу вируса тук, ще ни каже управителя на общинското предприятие Пазари. Здравейте! Какви мерки взимате в този момент предвид осложнената епидемична обстановка? Добър вечер и добре дошли на пазара в Горна Оряховица. От вчера сме създали организация, която беше може би до началото на август за поток на движение на хората, за да може да осъществяваме нашата дейност. И от днес, както виждате, има опънати венти, стрелки за потока от хора, как да се движат, за да може да продължи дейността на дружеството и на търговците да продават стоката, тъй като сега изкарват естената стока и трябва да успеят да я продадат, иначе трябва да изфърват, както се случи пролето. Колко хора работят на пазара тук, продават стоката си? Това са производители от целия Великотърновски и Горнооряховски регион, които наистина са много пряко засегнати от тази ситуация. Да, значи през седмицата между 30 и 40 човека продават, а петък от целия регион идват доста търговци, може би над 100, които работят тук постоянно, са 30-40 човека през седмицата. За съжаление, от днеска има заповед и затварям и битака, който всеки петък работеше, но беше затворен половин година. Сега от петък също го затварят за неопределено време. Осложнена е ситуацията и наистина е изключително важно търговците да могат да реализират въпреки всичко своята стока, за която са се грижили цяла година. Аз сега ще си позволя да премина тази лента, за да си поговоря и с тях самите. Здравейте! Здравейте. Добър вечер! Да ви помоля първо да ми се представите. Казвам се Ивелина Гержикова, земеделски производител съм. От колко години изкарвате прехраната си с земеделие и продавате тук на Централния пазар в Горна Оряховица? От дълъг период, от около 15 години сме тук на пазара. Производители сме на земеделска продукция. Тази година се намираме в безпрецедентна ситуация. Как осъществявате вие своята дейност? Въобще успявате ли да спазвате всички противоепидемични мерки? Да, от моя страна да, спазваме мерките. Клиентите са малко нетактични, за което искам да помоля за лична тяхна дисциплина,
да бъдат дисциплинирани, да спазват дистанцията. Това е, което се изисква. Носят ли хората маски? Позволяват ли си да пипат стоката ви? Видяхме, че навсякъде има табели, че стоката е забранено да се пипа от хората. Принципно започнаха да носят маски, но се позволяват и да бутат стоката, което според мен не е редно, и да се съобразяват с надписите. Просто лична дисциплина да проявяват. А вие притеснена ли сте от създалата се ситуация и това, че както през пролета, така и сега динамиката, в която се развиват нещата, може да наложи и затваряне цялостно, не дай си Боже, на пазарите и реализирането на вашата стока? Как ще... Да, притеснени сме за това, че е създадена паника, заради това, че просто се създава много паникосана обстановка, за която и клиентите дори се страхуват, което няма никакъв повод за тези притеснения. Когато се спазва дистанция, когато се спазват мерките, които са наложени в момента. Какво продавате вие сега на пазара? Казахте, че всичко сама си отглеждате. Това е сигурно вашия труд, труда на семейството. Точно така, да. Продаваме български хубави качествени ябълки, също така тикви и други артикули. Но принципно тази продукция ни е най-належаща да я реализираме. Сега е сезона на зелето. Дано да успеете да реализирате наистина продукцията си. А сега искам да попитам и самите клиенти. Здравейте, да ви помоля първо да ни се представите. Здравейте, Силвия Райкова се казва. Редовно ли си пазарувате тук от пазара? Плодове и зеленчуци, да. А какви са вашите наблюдения? Спазват ли се мерките от хората? Самата вие имате ли някакви притеснения? Виждаме, че са въведени наистина всички противоепидемични мерки, но въпреки това? Мерките се спазват тук на пазара, по-скоро по-притеснително в големите вериги. Не ме притеснява срещането с хора, но открито е малко колкото се да е по-безопасно. Също така е много важно да подкрепяме родното производство, нали така? Най-вече родното производство. Благодаря ви. Това е към момента, колеги, ситуацията на пазара в Горна Оряховица. Спазват се противоепидемичните мерки, но пък хората, наистина и търговците, и клиентите са притеснени от това какво може да последва, ако се задълбочи тази ситуация. Благодаря ти, Мирела. С това затваряме темата COVID, поне за днешното предаване. Отиваме към един проблем в Благоевград, който намери решение, след като излъчихме репортаж в предаването в България в 60 минути. Става дума за улица без изход. Включваме на живо Слави Илиев с подробна информация. Слави, припомни, моля те, случая и какъв е развоя. Здравей, Мариана. Намираме се на едно от най-натоварените кръстовища в Благоевград. Това на улиците Славянска и Дойран. А зад мен е улица Възрожденска, за която по-рано в предаването България в 60 минути говорихме вече. Това е улица, която се нуждаеше от ремонт и която към момента е без изход, а пък ремонта е спрян. Междувременно, подпорна стена към тази улица вече е в историята. Трябваше да отпразнува може би една годинка тази подпорна стена след около няколко седмици, но уви, една трета от нея вече е съборена. Улицата граничи с частен имот, а именно тази част от подпорната стена също е в частен имот и затова РДНСК установи премахването. И тук сме с инженер Трушанов. Здравейте! Говорихме вече за улица Възрожденска, но на дневен ред е подпорната стена. Защо трябваше да бъде съборена? Първо, добър вечер на вас и на вашите зрители. Значи, има констативен протокол от РДНСК, провокиран от жалба на собствениците на частния имот. И на база на този констативен протокол се установи, че част от изградената подпорна стена попада в частния имот и трябва да бъде отстранена. Тя вече е отстранена, но това... Не е завършено. Има още. Не, това... Има още по отстраняване. Има още по отстраняването, да. Това ще окаже ли влияние върху ремонта, който трябва да продължи на улица Възрожденска? Ще се намери ли начин тази улица вече да има изход? По проект тук тази улица няма изход. По проект. Този проект, който е... Заради частния имот, с който граничи. Не знам дали заради частния. Това е проект по-отдавна. Просто така е проектирана. Не знам дали е заради частния имот. Ние сега, сегашното ръководство, работим в посока за такъв вариант, но... Това е процедура, която не мога да ви кажа колко време ще отнеме. Но се работи в тази посока, да има
изход тази улица. Но сега на първо време трябва да се завърши този проект, който в момента е спрян заради тази установена нередност. Премахването на подпорната стена ще окаже ли влияние върху проекта, който изпълнявате, защото виждаме, че тук вече се получава заради голямата денивелация нещо като свлачище? Не, това не е свлачище. Това е проектантско решение. Екипа от проектанти, които е проектирал улицата, трябва да даде решение, най-доброто решение, така че да не се променя доста. При всички положения тази стена, където е премахната, ще трябва да бъде решена от тях, да кажат как точно да се оправи. Това ще наруши ли графика по изпълнение на проекта на улица Възрожденска? Може би ще бъде удължен? Той проект е така или иначе сега в момента е спрян. Само отстраняването се извършва в момента. В момента, в който приключи това, има проектантско решение, ще продължи. Продължавате ли с разговорите с собствениците на частния имот? Аз лично не. Има някакви договорки, има процедури. Мога да коментирам това. Добре, благодаря, господин Трошанов. Най-вероятно улицата ще бъде завършена, но не в срок. А това дали ще има изход към улица Славянска, все още не е ясно, защото са такът разговори между общината и собствениците на частния имот, с който улица Възрожденска граничи. Благодаря ти, Слави. Слави Илиев по казус в Благоевград. Казус и репортаж, направен по ваш зрителски сигнал. Такива зрителски сигнали, които бихте могли да пускате във Facebook страницата ни. България в 60 минути, както и на мейла ни. 60 минути bnt@gmail.com. Но да обърнем поглед към страницата ни във Facebook. Освен репортажи и забавни снимки, последната от гримьорната на БНТ днес. Там публикуваме и по темата Храна в кутия. Това е кампания на България в 60 минути, с която целим да провокираме децата и родителите да приготвят здравословна, вкусна и прясна храна от къщи за училище. Практика, широко разпространена, както виждате, в по-развитите общества и не толкова у нас. Това са снимки, публикувани на Facebook страницата ни от наши зрители. Такава е практиката в чужбина. Храна в кутия. Но сега, особено в COVID-епидемията, е по-важно от всякога да се храним здравословно и безопасно. Затова участвайте и вие в кампанията. Изпращайте ни снимки на вашата храна в кутия или давайте идеи и рецепти за това, което можем да сложим в кутията. Проявявайте фантазия и споделяйте. Отправяме се отново към Русе. Става дума за модерни контейнери за смет с система за затваряне на капаците. С тази система се трошат, тези системи се трошат от недобросъвестни хора. Други пък продължават да използват контейнерите не по предназначение, като изхвърлят строителни отпадъци или оставят буклука до кофите. По темата на Жимово сега включваме от Русе Роман Сушков. Здравей, Романе! Привет, Мариана, и ние в Русе, третия град във България, да се похвалим с такива новички, модерни контейнери. На мен най-много ми харесва това, че този механизъм плътно затваря отвора, а пък ето как работи. Обърнете внимание колко е просто. Може и с ръка, може и с крак. Когато го пуснете, бавно, спокойно се затваря. Виолета Никифорова потърси мнението за чистотата и за контейнерите. Вижте. Да имаш кръст. Преди изхвърляли ли сте в жълтите и зелените контейнери? Хвърляли сме хартии тук. А ставали ли сте свидетели на клошари, които после ги преравят? Естествено. Търсят хартия за издаване. Отпадат се да издават за прехрана. Минават с колички, минават, няма, даже ние им правим забележки, защото тя сега отваря чантата, да види какво има в чантата, нали? Да. Защото в контейнера не може да бърка вече. Да. И им правим забележки, не дейте да отварят чанти, то не стига кучата ги разтварят. Обаче ние ги събираме после, сметлите минаваме и ги събираме. Ровят ги, да. Приравят, вземат кутийките особено, да. Смачква ги и пълни в кисийката. В контейнера не бъркат. Не може, вече не може. В новите? Да. В старите ги обръщат. В старите ги обръщат, до дъно стигат. Съзнанието нашето
е все още недостигнало. Значи този контейнер трябва да натиснеш, за да си пуснеш. Но по-лесно е да си пуснеш турбичката до контейнера и да продължиш. Ами, както чувате и виждате, темата като че ли малко се измести, защо си хвърляме боклуците около контейнерите. Сега ще говорим с Василена Панкова, която е началник отдел екология. Има ли спасение от това отношение недобросъвестно? И вие страдате, и всички страдаме от тази мръсотия около контейнерите. С новата инвестиция, която направихме и модернизацията на съдовете за битови отпадъци, разчитаме гражданите да придобият едно самосъзнание и да се приучат да ги използват. Заради това и механизмите им са нови, по-лесно е самото изхвърляне на отпадъка и с това гледаме да ги стимулираме да не хвърлят до него. Нека да уточним, че това не е инвестиция на общината, тя е за около 2 милиона лева, така ли е? Абсолютно, долу-горе инвестицията е около 2 милиона, но тя не е на общината, а е на фирмата, с която имаме сключен договор съгласно закона за обществените поръчки. И това не оказва влияние върху цената на услугата, която получават гражданите. Няма да окаже, да повторим, няма да има увеличаване на таксата. Не, няма. Дезинфекцират ли се тези контейнери? Как работи фирмата с тях? По план, дезинфекцията се осъществява два пъти в годината, в пролетния и в есенния сезон. Използва се абсолютно същата техника, която и сметосъбира с различен инвентар. За сега са 30 броя. Какво се планира за бъдеще? Кога ще има на други места? За бъдеще очакваме да бъдат подменени всички съдове на територията на град Русе, като най-накрая ще остане центъра поради по-тясната инфраструктура и по-трудният начин на сметосъбиране, тъй като техниката е габаритна. Какво може да се хвърли в този контейнер? Нека да кажем, че той е два пъти по-голям от така наречените бобри или как ги наричаме. Така ли? Абсолютно. Кубатурата на тези е 2,5 кубика, докато на бобара беше 1,1. Очаква се в най-скоро време да има и следващи квартали, които ще могат да се снабдят с такива съдове. Планира ли се целият град да бъде с такива контейнери? Абсолютно целият град ще бъде с такива контейнери. Пак казвам, само централна част все още се търси техника, която да бъде по-мало габаритна, за да може и там да се сложат. Допустимо ли е да се хвърлят и пластмаси и стъкла? По принцип не е масово разпространените отпадъци хартия, картон и пластмаса. На повечето точки като тази, до тях има съдове, които са, но не е проблем да се хвърлят в тези забитовите. Като качество излиза по-лошо в последствие материала и по-трудно за сепариране, но все пак сепариращата работи не на 100%, но работи към момента, се сепарира отпадъка, не се депонира. Минава през сепаратора, препоръчвате обаче да се ползват контейнерите, които може би виждаме отзад. Абсолютно препоръчваме и трябва да се ползват. Тези са само за битови отпадъци. Знам, че сте с ограничени ресурси, но пък ние препоръчваме да вземете да глобявате тия, които си хвърлят боклуците около контейнерите. Благодарим за препоръката. Василена Панкова, началник отдел екология. Бъдете добросъвестни, уважаеми съграждани. Вижте колко наблизо са контейнерите. Стъкло, хартия, пластмаса и желязо. И в никакъв случай не си хвърляйте боклуците извън контейнера, нека да не обвиняваме само ровещите клошари. Благодаря ти за този мил призив, Романе. Първата голяма крачка е направена в Русе. Имате нови модерни контейнери. Сега остава да бъде направена и втората решаваща крачка, да бъдат научени и така възпитани една част от русенските граждани, които са явно високо съзнателни, да си хвърлят пликчетата не до кофите, а вътре. Така че, ако това помага, и аз се присъединявам към твоя призив. Сега отново към Варна, за да се разходим в една от най-красивите междублокови градинки. Направена е с общински пари, но с ентусиазма на жителите на блок 16 в квартал Чайка. Слава Богу, следва добър пример. Силвия Русенова го показва. Да имаш красива зелена градинка пред входа на блока, в който живееш, е истинска наслада за очите. А това е една от най-красивите и дори най-атрактивните градинки в варненския квартал Чайка. Поздравления за хората, които са от блок 16. Това е Гео Бачваров, който е един от домоуправителите на един от входовете. Здравейте, кажете ми,
Колко пари ви бяха необходими, за да направите това страхотно чудо? Ами в крайна сметка тази част отпред, която виждаме, и другата отзад, на която ще има малко по-късно, 5 входа по 5000 лева беше субсидията, която общината дари по тая програма, с която ние закупихме материали и с наш труд успяхме да направим всичко, което виждате. Казахте, че всички заедно сте го направили това нещо. Това означава, че тук се разбирате чудесно всички домоуправители. Ами да, така се получи, че преди 4 години сградата беше санирана и оттам така придобихме тренинг, опит да работим заедно, да си помагаме и да видяхме, че заедно може да постигнем по-добри резултати. Така, тук при нас са и други живеещи в този блок. Още един домоуправител, господин Василев. Здравейте, кажете ми, всъщност решението да изглежда по този начин тази градинка, ваше ли беше или използвахте и специалисти? Ами не, общо взето беше наше решението. Допитахме се до специалисти, но вече в крайната фаза, кое как да направим чисто технически. Но иначе идеята си беше наша. И по принцип искахме така да изглежда, да има трева, да няма много растения, които да засенчват блока, но същевременно да бъде красиво и чисто изпретнато. То наистина е така. Тук сте оставили една градинка, която е розариум. Единствената градинка, която е розариум. Ето така изглежда и градинката зад блока, точно като един парк. Това ли всъщност е идеята така да изглежда? Да, идеята беше да има една голяма площ, която да е заградена, да е свободна, да не се влиза тук от кучета, които така навестяват квартала. Ами по принцип имаме си група в Viber, казваме какво трябва да се прави и желаещите се включват. Обикновено винаги има желаещи, особено са коси тревата, което е изключително приятно. Младите хора включват ли се? Да, групата е главно от млади хора. Млади визираме, нали, около 40 в нашия ранг. Децата? Децата, между другото, помагат и за тях също е добре да се учат на труд по някакъв начин. Нали, може да съберат листа или... Задачата да се съберат листата, защото сега виждам, че има листа за събиране, е на децата. Еми, може да бъде на децата, това е лесно за тях. А как опазвате тези градинки? Как смятате да ги опазите? Само с тази мрежа ли? Ами тази мрежа е достатъчна за сега. Важно е кучетата най-вече да ни влизат. Котките не може да ги спрем. От хората ни е страх, нали? Но гледаме да могат да играят, нали, деца като цяло, и това да е идеята. Как може да се кандидатства за финансиране от общината? Това става като подадете заявление в районните кметства с предложение как да изглежда вашата градинка, и това може да стане не по-късно от 30 октомври в календарната година. Така че вече със сигурност сте изпуснали срокова, но пък можете следващата година да кандидатствате. Имате около 2 месеца да помислите как искате да изглежда вашата градинка пред входа. България в 60 минути продължава след малко. Останете с нас. България в 60 минути продължава с новото национално меню. За това ще стане дума в следващите минути. В специалната книжка влизат и ястия и рецепти, характерни за различните региони на страната. Разработена от учените от Университета по хранителни технологии и специалисти от Министерството на туризма. Кои са най-атрактивните гозби? Ето, представям си мишмаш, например, и спирам да мога да артикулирам. Това ще ни каже сега нашият репортер Николай Райшинов, който, сигурна съм, вече е добре запознат с менюто. Ники, бързам да те попитам, има ли нещо за опитване при теб? Или всичко е само теория? За опитване няма, Мариана.
За опитване няма, защото те първа сега ще се запознавам с рецептите и ще си избирам хубави регионални български заведения. Ще снимам с мобилния си телефон и обещавам да направя една така серия от лични преживявания, палитра от кадри и изкушения, които да споделя с нашите зрители. За сега мога само обаче да погаделичкам вкусовите рецептори и други усещания на нашите зрители, като покажем ето това меню с картата на България, разбира се, с неизменната българска шивица. За опитване няма, както ме попитан, но има много изненади. Знаеш ли и можеш ли да си представиш, че в топ 10 на селектираните национални ястия от меню българските вкусове липсва шопската салата? Изключително изненадан бях да разбера това. Примерно има пилешка яхния с дюли, шилешко по сбурджийски, самоковски зелник, но няма шопска салата. Къде е шопската салата в националното меню? Бързам да попитам ректора на Университета по хранителни технологии, професор доктор Пламен Молов. Здравейте! Здравейте! Това е наистина един интересен въпрос, който ми дава възможност да изясна основната идея, която стои за този съвместен проект между Университета по хранителни технологии и Министерство на туризма. Националното меню е направено по начин, който да включва представителни ястия, които дават възможност да се развие един туристически продукт. Ако отидете в Гърция и се опитате да си поръчате в което и да е заведение шопска салата, сигурно ще ударите на камък, защото вероятността да намерите шопска салата в Гърция клони към нула. Но има ли заведение в България, което не предлага гръцка салата? Няма. Ами точно заради това. Значи, шопската салата е един продукт, много характерен за България, който обаче не се налага като елемент на националната кухня, като елемент от националното меню. Ето за това ние сме предложили различни ястия, които са характерни за отделните региони. Те са разработени в контакт с професионалисти от регионите, с професионални готвачи, с професионалните гимназии, които обучават готвачи за бизнеса. Така че всъщност са предложени и ние с тях, които са достатъчно представителни и които дават възможност това национално меню да се развие в един туристически продукт. За да не ударим съвсем шопското сърце, сега отваряме страничката на меню район София, шопска сюита, озаглавеното. Докато си говорим с вас, колегата ще покаже какво всъщност съдържа това меню. Съвместен проект ваш с Министерство на туризма. Кога тези книжки ще се появят в така емблематичните регионални заведения на страната, за да може наистина да привлича туристи и да имаме единна презентация на вкусовете? Идеята не е тази. Идеята е тази книжка да бъде един прототип, който да даде възможност да се разработи националния туристически продукт. А именно, отделни заведения, които преценят, че могат да предлагат национални ястия или регионални такива, да си избират от тази листа, която ние сме предложили, която ще бъде утвърдена в някакъв момент на национално ниво, било то от Министерството, било от някаква комисия, която ще се сформира, от професионални готвачи и така нататък. И да си включи подобни ястия в менюто, да ги отбележи по специфичен начин, така както в развити страни с развит туризъм, да кажем, една Швейцария, ястията в менюто, които са с национално значение, се отбелязват с едно знаменце. Това дава възможност на госта да веднага да ги отличи от останалите. Когато се сервират тези храни, те също са по някакъв начин отличени, така че да се разбира това нещо. Остава едно впечатление в госта, че той консумира нещо специфично, нещо оригинално, уникално за региона. Ето това е идеята. Ние нямаме предвид да направим нещо, което е дадено си, да го налагаме на някого. Напротив, идеята е в съвместна комуникация и сътрудничество, партньорство с Националната асоциация на професионалните готвачи, с които сме провели много разговори, те да бъдат наш партньор в легализирането, в разпространяването, налагането на подобни ястия, като ги приготвят в различни региони под форма на различни събития, които да се организират там. И това да бъде един следващ етап на проекта. И разбира се, в по-късен етап да се разработи една карта на България, на заведенията, които предлагат подобни храни, така че госта от чужбина, когато дойде в България, иска да консумира национално ястие, да ползва това, дали ще бъде мобилно приложение, дали ще бъде някаква карта.
да ползва и да може по този начин да веднага да се ориентира. Име, в наистина чудесно е, че специалистите се ориентират в развитие на българската национална кухня в гурме посока, но нищо не може да детронира, разбира се, шопската салата. Най-малкото пък някакво си пилешко с дюли. Но към Ники имам предизвикателство да започне да изпълнява една след друга тези рецепти от тази национална книжка, да отива на различни живописни места из България и да ни показва тези вкусотии. А сега ще се срещнем с един актьор, който подготвя авторски моноспектакъл. Вместо на сцената репетира на рушаща се гара Кривидин. Защо? Разказва Анжела Каменова. Актьор избра запустяла гара за репетициите на новия си спектакъл. Така се доближава повече и до героя си. Бисер Маринов сам е и автор на пиесата. Ей, разруха! Пълна разруха, бе! Пълна разруха, бе! Ама у нея от парламента с лъскавите костюмчета ич ги не интересува как работят. Какво, как работят? То няма какво да работят. Как живеят хората от тази страна, бе? Само спускат изисквания и задължения. А хората какво правят? Какво правят? Ами се мъчат, какво да правят? Трябва да изпълняват. Героят от спектакъла се казва Киро БДЖ-то. Това е един бивш кондуктор, който го съкръщават от работа и оттам нататък му се обърква целият живот. Това не е реален, нали, прототипа не е реален човек, но така събирателен образ, според мен, на един средностатистически българин. Преди година Бисер поставя пред себе си предизвикателството да подготви моноспектакъл. Задава много сериозни проблеми върху, нали, доста актуални теми в България. Има, разбира се, и смешни моменти вътре в него, доста тъжни. Знаете, когато човек се качи в влака, той спира на различни гари, качват се непрекъснато хора от различни места, всеки говори, той с непознати, споделят се разни идеи, истории и така нататък. И по този начин, мисля, че това е най-добрият начин да се види в цялата страна каква е ситуацията. Разбира се, историите са... Някои съм чувал сходни, докато съм пътувал, други са тотално мои измислици. Идва ли влакът в живота за Байкиро? Този, който да го отведе някъде? Хайде, няма да го казвам, защото да не издавам финала на спектакъла. Но мисля, че винаги има надежда, ако така мога да го кажа. За всеки човек. Докато не се откаже, винаги има надежда за всичко в този живот. Колкото и трудно да изглежда. Когато текстът вече е готов, подобно на героя си, Бисер остава без работа. Заради коронавируса, театърът, в който играе, затваря врата. Тък му тръгна да работи върху проекта и така се случи ситуацията с този коронавирус и вече нещата така се забавиха като начин на работа, като ритъм. Знаете каква е ситуацията в страната и нямам идея кога ще го реализирам на театрална сцена. Останал без сцена, на която да репетира, решава да опита в реална среда. Айде, забравихте родителите си, бе! Откъде тръгнате, забравяйте, родните си места забравяйте, бе. Само пари са ви оглавите, бе. А къде отиде човешкото, а? Къде отиде човешкото? Каква е разликата между репетицията на сцена и тази тук, сред реални декори? Да, разликата е огромна. Тук просто абсолютно всичко усещаш. Смисъл, не се напъваш да си представиш някакви неща. Гарата е реална, разрухата е реална. Чакаме влака, който може би скоро ще мине по релсите. Който може би ще мине. Бисер Маринов очаква героят му скоро да започне своя живот пред публика и на сцената. Все някога ще мине този влак. А дали ще спре ние, дали ще успеем да се качим, това вече е отделен въпрос и мисля, че всичко е въпрос на избор. Да живее артистичния подход и изкуството. Пък макар и в COVID-криза. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер!